Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 24 юни, понеделник. Овен. От сутринта отхвърлете само обичайните си ежедневни служебни задължения. Не се изхвърляйте с нови предложения на работното място. Последствията ще са неблагоприятни за вас. Избегнете загубите. Телец. Днес сте притеснени дали общуването с вашите колеги ще е спокойно. Разчитате на успех в разрешаването на проблеми на работното си място. Финансовото ви състояние ще се подобри. Близнаци. Длъжни сте да се заемете с работа, която ви е приятна и може да бъде завършена до края на деня, но сте се задълбочили в нещо, което ви привлича, а и ви губи времето. Бъдете отговорни към задълженията си. Рак. Трудностите са породени от нежеланието ви да се занимавате с рутинната си работа. Притеснени сте, че тъпчете на едно и също място, че развитието ви е спряло. Искате да се обогатите с нови знания. Бъдете последователни в действията си. Най-напред приключете с задълженията си, а след това осъществете мечтата си, като вечерта проведете необходимите разговори. Лъв. От вас зависи да бъдете внимателни до обяд в този ден. Причината за трудностите са странични фактори, които никой на работното ви място не е успял да предвиди. Не са изключени промени. Дева. Разпилени сте и сте устремени към няколко цели на работното място. Женете успехи с идеите и умението да се справите с трудностите. Денят носи успех на търговците, лекарите и фармацевтите. Везни. През целия ден бъдете внимателни и анализирайте постъпките си, за да избегнете провал и загуби. На работното място сте отпуснати и без желание за работа, но е добре да надмогнете това ваше състояние. Скорпион. Радостта от постигнатото на вашето работно място е причината да сте предпазливи и може да се превърне в неуспех. Не се поддавайте на гнева си, ако постиженията ви днес не са според очакванията ви. Стрелец. Днес сте спокойни, защото финансовите ви постъпления са повече от очакваното и ще ви напълнят портфела и банковата сметка. Въпреки това не прекалявайте с ресторантите. Никой няма да оцени вашата щедрост. Козирог. Запомнете добре, че успехът ще е с вас само до обяд. Избягвайте търговски операции, не рискувайте, защото сте прекалено самоуверени и лишени от предпазливост. Запазете получените пари. На работното място сте склонни отново да спорите и да получавате, а с това вредите на отношенията си с вашите колеги. Водолей. Осъществете намерението си на работното място и с успех поставете ново начало. Не се гответе за големи промени, защото все още не е настъпил моментът да ги осъществите. Риби. Направете и невъзможното, за да започнете с изпълнението на новите си служебни задачи. Ще се натоварите с повече работа, но резултатът ще е отличен. Ще ви донесе мечтаното признание. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.